Добър вечер. Добър вечер. Добър ден. Нека ти разкажем малко за хазарта. Питаш ме дали съм видял мале братовка се беше нагърнял. Аз го искам да пия. Малека се беше нагърнял. Бира. Курви, май не се прибира. И двамата имате камери на това? Не знаете как? Винаги не ти не знаеш как? Знам. Да? Знам. Като знаеш, то му са ми обадиш. Чури бе, ти си приказал на английски, като не разбираш български. Хайде. Чуха. Какво запазиш на такова, на яки? Си като клечка. Ми ти къси. Ама аз ти говоря на тебе, не на мене бе.